Здравейте, сега ще направим клип на Minecraft Pocket Edition с един мой приятел. Survival. Което означава оцеляване. Но теренът не зарежда. Моля, абонирайте се към канала ми. Ако нещо не ви хареса, напишете го като коментар. И ето теренът зареди. Аз сега ще вляза. Не знам дали да се радвам, че сме близко до вода. Попаднахме един върху друг. Добре, Извинете. да погледаме. О, ще отида с... някакво цвете. Къде? Кое да го видиш? Където съм аз? Не съм мисля такова до сега в Minecraft. Аз съм виждал. Ела съберем дървета. Те го взема. Сега като натиснеш два пъти напред и... О, село! Село! Село? Да? Това е голям късмет. Значи селото означава, че не може да умрете. Само да няма Iron Golem. Добре да има Iron Golem. Той ще ни предпазва от зомбитата. Чакай ме! Вземи нещата от фурната. Добре, отивам. Ама и те ладят, за да видят зрителите. Хубаво селце. Ето го. Много е Няма готино. Iron Golem-ите. Няма от Iron Golem. Много искахме да ви покажем. Нали? Ей, тук има малко къски, по-далече. Взели нещата. Не, аз сега го разпезнах да видя какво има. Ти ги взема. Ти ги вземи. Да. Да покажа на хората. О, две... Два нагръдника дай ги Да. на мен и Iron кирката. И извинете. обсидиан. Iron кирката Да. ми я дай също. Е, За тебе си се пази пантовките. Ей, ти имаш по-голям броя. добре. Пускам ти това. Тук малко хора с рисунаци. Гоше, Конструирането обикновено. Давай, пускай Iron кирка. ние ще пусна и бутушките. Значи ти искаш да копаеш. Да. Значи ти ще умираш по-често. Добре. Хора с пистерите. Кой се е малко гадно, понеже всеки път трябва да рестартираме. Да излизаме и да влизаме. Ай, тук да си остане в тази къща. Не, аз съм идея за една по-хубава тази. Дали е има във всяко село? Не. Къде си, човек? Търся тази къща. Тя е църква. Пламен я знае. Да. Между другото аз съм Георги, а той е Пламен. Да. Да не ми пипите после как се казваме. Добре, църквата е Те са... няма. С тера съм много макив. Църквата е няма, но да си избере някоя друга. С таки... Не, тази е по-просторна обаче. Търся една хубава дека е това. О, тук има на... О, и тази. Гошо, ела тук. Коя бе? И тази. Ще сложим нещата с полко и тук горе има. Знам това. Тази много ми харесва. Моля тук да сем. Чакай. Може ли за мен е такава друга обаче? Защо? Не знам. Да живеем в една? Не е много тясно за един човек. Добре, някоя по-голяма да намерим. Не, Ела, пей тази. да сме съседи. О, градина. Искаш ли да сме съседи? Не, искам в една. Нашите квартиранти. Все пак сме най-добри приятели. Да, за тези, които ни питат дали сме добри приятели. Сега ще видя обаче на какво може да се направи това цветите да съм виждам. Live Create и това е за светло. Светло сила вълна. Добре, храната ми се губи, затова ще си взема малко. Не дей да бягаш много, няма смисъл просто. 3 зито. Чакай, ще видя нещо ли има в фурните. Стига се. Не. Не, никога няма. Един път намерих. О, добре. А сега обаче ще се направя... Аз ще отида в моята любима къщичка. Много макей в тази брат. Добре, но искам да съм съсед, а не се квартирант. За тази Добре, ще живеем в някакъв стен, но за мен е горния етаж. Мислих на горния етаж да сложим крафтинг тейбъл, фурните. Не, всеки да си има по един етаж. Добре. Си на горния. Добре. По-ми харесва, има по-голям изглед. Ама, щупя една врата. Чули? Защото тук няма. Ще убия и този тук. Не го убивай. Приятно си имаме компания и няма да ще бе врата, ще се направя.
Добре. Всеки събира ресурси обаче в къщата за себе си. Аз за горната стая. Понякога може да ставаме не заедно. Чакай малко. А заедно, което означава да ми връща с после ресурсите. Ела на тези къщи. Тие са много готини. Да, но няма. Много са малки, плюс това и ходят вътре от пръст. По-добре тази. А сега тук ще завезвам къстичката. Аз ще остана в тази. Добре. Тоест, тук са близко до морето и има още една. Точно същата. Искаш ли? Ще сме съседи. Не. Добре, идвам. Какво има с къщичка? Той видео много ми нерви вече. Затова ще не се направи един меч да го гръмна. Сега сега да го гърмя, само ще го бия. Аде, дървен имаме. И една дървена О, сложил си врата. Супер. Ай, сега ще качвам през тавана. Само да не падна върху тебе. Крафтинг тейбъл. Може да го ползвам да се разрисавам. Аз ще събера дървета. Аз каблстоун. Значи колко каблстоун да го пресметнем? За 2 меча 4. И за 2 кирки да взимаш една каблстоун. Добре, взимам от и тук така, виж. О, уби овцата за легло. Но си трябва доста цел. 6. И аз пък 6. 2. 6 вълни ще им трябват. Да. Аз стигна да взема Чакам. каблстоун, на пуста. Разбих един каблстоун и вратата отгоре се махна. Аз събирам дървета. Аз каблстоун, който е на пуста. Добре. Но само да не текне водата. Няма. Колко каблстоун? Още. Спокойно, Гоши. Така. 28. Ще си направя един крафтинг тейбъл и един 4 стика. Чули? Добре, бе. Сега, ако стоите дали на Майнкрафт може с кирка да махат и дърво, да. А в истинския свят не мога да си го представя. Къде да се оставя крафтинг тейбъл? Някъде аз съм си горе. Там не ми се пречка на стълбата. Сега се правят Ето тук така. два камени меца. Ще им пуснеш ли един? Там не съм ги прегледнал първо. О, чакай, мога и за кирка да ти пусна. Но трябва да направя. Да си направя ли чест? Да. И за тебе ще направя един. Не. Аз не искам. Искам ти една каменна кирка. Добре. Ние не ми трябва. Сега я пусна. Меч ми трябва. Пуснах ти меч. Знам. Ама кирка не ми трябва. Айде, стига съм мрънкал. Добре. Сега. Аз имам върху къста. Без малко спас върху това на една друга къста. Добре, сега къде се сложа леглото? Някой ти има сгубана? Извинете, звънят ми. Добре, сега ще довърша survival-а. Дни ще го довърша след малко, моят приятел ще се включи. Аз докато дойде, аз ще събера малко храничка. Хряпа. Така ще взема. Тук ряпа. Добре, и аз се върна. Ето го и моя приятел. Сега на мен ми трябва храна. Аз ще направя един хляб. Но не ми стига. Да имаш храна. Аз си хапнах. Сори, но аз... И като скочи върху един човек. Да, но обаче като скочи върху... Като убиеш човек, не би дал човешко месо. Сега може да направя... Чакай тук дали има втора пекарна. Не, разгледах цялото, няма. Много гадно. Нищо. Какво са се събрали 50 човека?
Махайте се. Един ще го убил, вече много ма дразни. Остави ми на мен една жертва. Какво отваря ти затваря вратата, бе? Ой, то сгубвам. Много манери вече. А, така. Ой, ти ли, бе? Айде. Мада още един път влез в къщата. Ще ми се прави тука. Ах, тъй. Много е хубаво, че като вземете едно дърво купче и после като го преработите, става на 4 преработени. Дай ти много як. Да, аз сега ще направя супа. Ето това и битра. Супа от ряпа? Да, Колко направи? една. Нямам повече ряпа. Добре. Не ми се ходи. Добре, ама нямам него. И аз. Нищо, значи си прикарам нещо така. Ей, Пламен, виж сега къде се покатерих. Браво ти. Най-накрая успях да скоча. Яко, че сървайвала ни са падна в сел. До сел. Защо се направят блонче? Дайте я за мен. Питахте дали ти дам. Гоше, то ще го убиваш или аз да го убия? Може ли на мен? Да не Давай. беше честа. Много ме дразнят. Марквит! Какво става, Гошка? Ай, мислих, че съм ти го взел. Що цветя вълна? Какво? Що цветя вълна? Светло, сиво, вълна. Не, вълната нали не трябваше. Нищо и така можем да използваме. Пак. Къде? Пак, барикада. Може да спути. Пак, ми удари! Добре ли си? Стана на сърце и половина. Иго пака! Умря. Аз се стваря тази къста. Май трябва да си избирам горния тази. Много съм тъп. Нищо, аз от следващия ден на Майнкрафт ще се направя и Тайван да не влиза в паяци. Умри! Добре, и така приключвам. Чакайте малко. Само готин 206 да дойде в къщата ни. Да, Спокойно. сърце и половина само. О, добре. Извините. И добре. Това е от първия епизод на Minecraft Survival. До другия път. Довиждане.